това видео ще покажа какво прави системата за прием и обработка на формуляри за кандидатстване по проект намаляване на замърсяването на атмосферния въздух с фини частици за населените места на община Бургас. Системата от две части, като първата част е публичен вебсайт, който има за цел да позволи на гражданите да попълнят формата си за кандидатстване и съответно да получат ново отоплително устройство, с което да заместят старото си такова. При отваряне на вебсайта той ни посреща със страница, в която има обща информация и бутон за кандидатстване, който води към форма за попълване на информацията на кандидата. По-надолу има по-подробна информация за проекта, както и контакти и офиси, ако потребителя иска да посети някой от офисите на място. При натискане на бутона кандидатствай, той бива отвеждан на нова страница, в която се запознава с условията за кандидатстване. Това са условия, свързани с условия към жилището, условия с собствеността и други. Нужно е тези условия бъдат съгласени, както има и още информация какво следва. Общо взето се попълва една форма и накрая се получава един номер, с който той може да отиде на място, на което и да гише на общината и да подпише документите, които автоматично се генерират от платформата на база попълването от него форма. След започване на попълването се попълва форма от 4 стъпки, всяка с различна информация. Първата е кандидат, описва се името на потребителя, като самата форма има валидация. Всички полета трябва да бъдат попълнени. Някои са задължителни, други не. Други са на база вече съответен избор. Ако потребител избере даден избор, съответно може да има допълнителни въпроси към него. Сега ще попълня примерни данни. Така. Трябва да се каже адреса на имота, за който се кандидатства. Попълват се и други информации за вход и така нататък, параметри на жилището, апартамент ли е, други такива стойности. За сега ще попълна просто нещо набързо. Общо това е форма, в която се попълват всички необходими данни. Така. Домакинство, брой лица, колко семейства са, има ли дете, има ли хора с увреждания, хора над 70 години, най-различни такива въпроси. Тази форма може да бъде променена спрямо изискванията на проекта. В случая са такива. Колко гориво използва в момента за текущия си отоплителен уред. Избира се какво отоплително устройство иска, т.е. с какво ще се замести сегашното. Ако избере климатик, съответно ще има допълнителни въпроси за това какво помещение ще отоплява с него, колко квадрата. И накрая, когато попълни всичко коректно, потребителят се изпраща на последната стъпка, която го пита за имейл. Трябва да се съгласи с политиката за защита на личните данни, да потвърди, че не е робот. Така. И след като потвърди, че не е робот, между този път проверката беше доста дълга, някой път не е толкова дълга, той изпраща формата си и получава номер, с който може да отиде в някой от офисите. Тук са изписани съответно за Бургас, къде може да отиде, за да подпише формуляра, който току-що е попълнил и разни други документи. Долу са упоменати, в случай, че е със собственик и така нататък.
като с този номер се отива на място и се подписват съответните документи. На почтата си, също така която почта преди малко подписахме, той също получава тази информация, в случай, че тази страница бъде затворена, за да не се загуби. Сега, втората част на видеото ще бъде за това как служител на общината на гише приема съответно тези подписани документи. Това ще е видео, в което ще се показва администраторската част, т.е. това е уебсайт, в който се влиза с парола и достъп от такива служители и те приемат документи, одобряват и класират кандидатури и създават договори на кандидатите. Това е за тази част.